Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа народни представители! Наблюдавах с интерес така проведения дебат относно отпадането или по-скоро редуцирането и поставянето на една нова плоскост за отпадането на санкциите към Руската федерация. Аз обаче няма да се изкуша да направя своето изказване или да участвам в този дебат като фил или фоб. По-скоро ще го направя като реалист. Истината е, уважаеми народни представители, че тези санкции срещу Руската федерация не бяха въведени заради огаждането на каквато и да е политическа линия, държава или идеология. Истината е, че там имаме проблем и тези санкции бяха въведени като реципрочна мярка, да си кажем, на кризата в Украина. Да си кажем, че в 21 век беше нарушена териториалната цялост на суверенна държава, която ние не можеше да бъдем безучастни към това нещо, защото българската нация след тоталитарния режим си е направила своя ценностен и цивилизационен избор, а именно чрез интеграцията на Република България в евроатлантическите структури. Разбирам, че някоя част от тази зала не приемат и биха се радвали България да ревизира този свой избор. Но ние от Движението за права и свободи стоим за този цивилизационен избор на нашата родина и няма да подкрепим така направеното предложение спрямо тези факти, които ще изборя сега. Уважаеми колеги, реалността е такава, че ние сме част от Европейския съюз, от Европейската общност. И това решение за въвеждане на санкции беше колективно решение на представителството на Европейския съюз, на Европейската комисия. И аз не мога да разбера, след като не са отпаднали фактите, които допринесоха за въвеждането на тези санкции срещу Руската федерация, ние да говорим и да поставяме въпроса за каквато и да е ревизия относно тази политика на Европейския съюз. Първо, аз предлагам да видим няколко стъпки от ответната страна, за да може да се възстанови териториалната цялост на Украина и на която и да е друга суверенна държава в 21 век. Защото аз не си го пожелавам, но това може да се превърне в масова практика в редица други държави, което може да засегне и нас. Благодаря ви за вниманието. Реплики?